какво става хора днеска? Ще играем на един козел. Аз съм сигурно в пето място. Чакай! Не! Защо? Абонирайте се към банката. За канала ми. Не! Сега. Измерил се, ще почвам да играя. Чакай. Давай! Дай тук да стисна това е. Давай! Тук път ще стане, май. Yes! Че ще падне се. Yes! Хубаво! Финишъм! Ей! Бе, какво ми са кефиш там? Това тук е. Обливай се, бе. Аз искам моя. Искам моя това. Огой! Чакай малко. Това съм трябва да покажа. Окей, бе. Не. По-големи крачки да правя. Ще знаме какво може. Маса съм поне финишъм. Ще умре. Чакай малко. Много. Не. Тази игра не е тъпа. Изтегля съм се. Не е вярно. Не. Чакай. Да се почуе тук. Чакай, дай! Не. Давай сега така. Леко. Хайде, давай. Не. Чакай, какво правиш? Той скача. Така. Не. Какво било? Значи, стигаме до финиш 10 и видеото ще приключва. След това ще снимам още едно клип. Какво? Изключваме се. Окей, да. Та смешка много яка е. Какво става, плах? Чакай! Мишката ли правите? Не. Yes.
Какво? Тук сега ще има нещо. Ами да, има. Камък. Пак нещо има. Не! Не! О, ес! О! Але! Как се стоя краката в тази мишка? Не! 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 Кой ще играе тая тъпа игра, може да питам? Кой ще играе? Кой ще играе тая тъпа игра? Ай, бегайте са. Друг ютубър да не стават тези реклами. Ти си ги настройват, ама дядам. Аз съм лапи още. Лапи ли съм? Напишете долу в коментарите. 6 клас дали си лапи. Лапи съм лапи. О, къде ходи? По него. Как се чуе мишката? Давай! И сега в тези детски игри трябва да, че как се режат ли бе? Чакай, уху, чакай, какво правиш? Чачуйко, взела ли биш? Ай. Десет. Минаваме 10 и видеото приключва. Не! О, ес. Как се отвори устата. Чакай, бе. Не! Той тъпото хълбото. Ой, ес. Какво минава, бе? И така две зачки. Давай. Десет. Ми хора, абонирайте за канала. Натиснете камбанката. Гледайте моите видеоклипове. Пак ще има видеоклипове на тази игра. Благодаря, хора. Чао, друг път.